Здравейте, казвам се Светла Колева и съм стажант маркетинг в фирма Атланта, град Бургас. Завършила съм международни икономически отношения в Икономическия университет град Варна и в момента съм магистър по програма маркетинг в Стокхолмския университет. Избрах си да стажувам в Empower United, защото последната една година свикнах с изключително динамичен начин на живот и сериозна заетост и определено се опасявах, че лятото ми може да бъде доста скучно. Затова и реших да го уплътня с нещо наистина полезно и кандидатствах за фондация Empower. Избрах си Атланта, защото като човек, който съвсем наскоро се е сблъскал с целият процес по кандидатстване, смятам, че мога да помогна на тези, които това тепърва им предстои. И освен това, тъй като Атланта имат офис в град Бургас, реших, че мога да имам едно чудесно лято близо до морето и да бъда и стажант същевременно. За себе си от програмата научих, че мога да общувам с всякакви хора, че мога да бъда по-смела в комуникацията с тях и че най-важно от всичко е наистина общуването с колегите. От стажа ми в Атланта научих, че един наистина сплотен екип прави работата да бъде перфектна. И съм наистина много доволна, че избрах точно тази фирма, защото те ми дадоха възможност да разкрия потенциала си и ми помогнаха със своят опит, който са натрупали с течение на годините.